359 Hip Hop Awards, 359hiphop.com и Клуб Грамофон представят успешният лейбъл от поредицата High Society Party. Всеки четвъртък може да станете свидетели на най-добрите черни партита и най-доброто от българската сцена. Предстоят батали, танци, изпълнения на живо и атрактивни промоции на любими марки. На 19 септември, четвъртък, ви очакваме заедно с Ice Cream, Скандал, Лео, Део и Играта, No Comment, Kong Kong, Touchdown и Давидов, горещите момичета от Sugar Wings и черните сетове на DJ Fail2 и DJ Groovy. High Society Party с подкрепата на Jägermeister и Shark. Днес в предаването ни гостува актьорът и музикален агрегат Александър Сано, който ще ни разкаже за всичко ново около него. Гледайте! Разкажи ни за лятото, как мина? Мина в пътуване. Много. Между морето и София, между София и Скопие снимах там и общо взето така. Но като цяло мина добре. Видя ли русалка? Русалка в Скопие ли? В Скопие много неща могат да се вият. Там имат интересна представа, особено за историята, хората. И в река Вардар включително има и статуя на гмуркаща се жена, която не беше никак русалка, ама може и това да е някакъв тип македонска русалка, не знам. Иначе русалка, аз имам две вкъщи. Жена ми и дъщеря ми, те са ми достатъчни. Ще ви запознаем с Тим Дюбел, който ще ви разкаже малко повече за Music Pro. Защо решихте да създадете Music Pro? Защото виждам страшно много талант на българската музикална индустрия, страхотни хора. Някак си мисля, че има възможност да изкараме повече от този потенциал. И както в едно щастливо семейство или така успешна фирма, комуникацията е един ключов фактор. И общо взето това правим с Music Pro. Гледаме да направим един платформ за комуникация между тези музикални актьори. Какво ще се случи на OnFest сега 20, 21 и 22? Много. На Music Pro всъщност е на 21 и 2. Значи Music Pro представлява три големи съставки, да кажем. Първата е изложението, където независими музиканти и всякакви фирми и организации предлагат продуктите и услугите им. Втората част е конферентната част. Там е място за мен за опит и знания и така нататък, където поканим лектори от цяла Европа и ключови фигури от България. Общо взето всичките хора, които имат импакт на индустрията или които имат така интересна визия на какво може да се промени, какво правим добре, какви са талантите в България и какво да направим с тях и как да ги развиваме повече. Третата част е музикалната част. Няма музикална борса без музика. През деня в Интелектуал център, събота и неделя след конференциите и т.е. след лекциите, работилниците и панелите. И вечерта, събота, имаме в микстейп 5 голям купон с групи и диджеи от Щатите, Румъния, Полша, Белгия, Холандия и така нататък. Там поканим хората да откриват тези талантливи музиканти за 5 лева, който е нищо. Трудно е да се каже, но имате ли си любим български талант, артист или нещо, което ви е впечатлило най-много? Те са няколко. Аз продуцирам Оратница група, Оратница няма как да не ги обичам. Добре, ние сме си партньори, така че ще се видим на 21 и 22, където от място ще предаваме какво се случва. Сега пожелаваме прекрасен ден и прекрасен рожден ден, колкото е възможно.
И ще се видим на OnFest. И благодарим за подкрепа, между другото, за това партньорство. И ще се радвам да пиеме по една бира в хубава музика, интересни музикални професионалисти и така. This is the beginning of a beautiful friendship. Добре, разкажи ни какво предстои през новия сезон, къде ще гледаме филми, реклами, всичко. Реклами май няма за сега. Филми ще почна в едни проекти на националната телевизия, които вероятно един от тях сигурно ще е за след Нова година. Сега се подготвя един друг проект по Йовков, който се очаква да стартира. Не знам точно кога, може би и да е скоро. Иначе за под прикритие, знаете, там нещата приключиха безвъзвратно. Защото тък му си мислих, че няма да те питам, но ти сам си каза. Не, там са си такива нещата. И другото е този филм, който снимахме в Македония. Той фактически е копродукция между България, Франция, Хърватска и Македония. Но и той е по-скоро за към януари. Приятели, сега ще ви покажем какво ни готвят BTV за новият им сезон. Развълнувана съм от това, че в България наистина започна да се прави едно истинско и хубаво кино. И сериалите, които в момента предстоят да излезат в BTV. Наистина зрителите ще имат възможността да се влюбят, да станат съпричастни, да станат фен група, да искат още и още. Това е благодарение и на екипите, с които се реализират тези проекти. Аз съм щастлива, че съм част от това. Предаването е много радикално, много интересно, с елементи на реалити. Първо, предаването е за една чудесна, здравословна, приятна храна, с много въображение, с много невероятни идеи. В същото време ние правим много забавления, забавляваме се с цяла България, хора из цяла България готвят се с мен, всички кулинарни ентусиасти, а и всички, които не могат даже една тенджа да държат, са добре дошли. Всички ястия се приготвят само за 60 минути, значи едно ястие около 10-15 минути, от начало до край. Хората в къщи могат да ме гледат и да си го готвят по същия начин. Съставките са много земни, методите са традиционни, с много модерни такива закачалки. Изобщо е едно вълнуващо преживяване с висока енергия, с high octane, както се вика на английски, много фан. Мисля, че ще се получи много интересно и нашите зрители ще гледат нещо съвсем, което не е гледано до сега. Приятели, това беше от днешния епизод. Сега ще ви издам още мъничко за утре. Утре ще ви пуснем втората част от интервюто на Александър Сано. Ще ви заведеме на Adventure 2013. Ще ви разкажем малко повече за Music Pro и другото остава тайна. Гледайте ни!